И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен заедно с професор Евгений Дайнов и професор Росен Стоянов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добър ден, ние се радваме. Какво виждате на хоризонта в момента и на политическия терен? Стъпки, заявки за предсрочни парламентарни избори 2-1 или по-скоро едно известно стабилизиране от уикенда насам покрай политическите изявления, които чухме? Един път Борисов, който каза, щом ще искате 50-50 регулатори, ние пък искаме 50-50 в Министерския съвет. А от другата страна, покрай избора на Делян Пеевски и господин Чакъров за съпредседатели на Движението за права и свободи, изявлението на Доган за това, че едни предсрочни избори пък ще дестабилизират държавата. Това е в контекста на челния сблъсък от миналата седмица между Пеевски и Иванов. И той Делян Пеевски буташе нещата към избори, доколкото мога да се ориентирам, и то към сравнително бързи. Но Ахмед Доган каза, че няма да има такъв филм и не очаквам. А и ако забелязвате, Бойко Борисов не играе точно за избори. Той предупреждава, но той предпочита да няма избори. И от тук нататък са обичайните изнудвания и такива квартални надцаквания. Те, нали, всички те играят белот. Аз карти не мога да играя. Не им фащам логиката. Но всички те играят белот и целият им, което някаква игра, доста елементарно, доколкото разбирам, и целият им акъл е там. И се нещо са нацакват. И си вадят някакви карти от ръкавите. И сега тази история, половината регулатори, ако вземете вие, па ние ще вземе половината министри. Чай са. Номера с регулаторите е те да са излъчени от някой, но те да са независими, така че то някой, ако след това ми се обади и каже, направи еди, какво си? Независим регулатор, но мука няма и казваш какво да прави. Министрите са политически лица. Те казват каквото им се прави. Тоест, Бойко Борисов сравнява ябълки и круши, защото те не искат да пуснат с ДПС регулаторите, които държат на 100%. Това е цялата игра. Искат, на тях им е заявено, дайте поне половината власт, която имате в регулаторите, ще имате 100%, те викат не. И оттам е цялата истерия. Оттам е цялата истерия. Професор Стоянов. В последните седмици лично аз забелязах три особено важни изявления на политици. Някои двама извън България. Единият френски президент, другия в България, но американският посланник. И третия, вие споменахте вече, политик Ахмед Доган. Първо, френски президент каза, че оценяват факта, че България е променила парадигмата в отношенията с Русия. Явно това и само това е водещо и най-важно. А вече кой ще управлява, кой някакви пари ще освоява, съвсем друга тема. В едно интервю, дадено в последните дни по друга медия от американския посланник, той каза така: ние, дипломатите, сме принудени да работим с онези, които са на власт в дадена държава, избрани по демократичен начин. Тоест, вие си носите цялата отговорност. И третото изявление, което оценява случващото се и дава евентуално перспектива за не предсрочни или не толкова рано предсрочни избори, е въпросното заявление на Ахмед Доган, към което бяха отправили поглед и очакване почти всички, а резултата, дали някой ще се съобрази с него, ще видим в следващите часове. Защото обещанието е тази седмица, и то точно в началото, да бъде дадена оценка на министрите и съответно формулата. 6 март е чука на вратата, то е другата седмица. Да. Сряда, мисля, че. Тоест, няма време за... Първи е петък, със сигурност, да. Така. Осми е петък, другия. Осми е петък. Да. Значи това е наистина 6 сряда. Сряда, точно така. Правят се прогнози, между другото, че ротацията ще се отложи с известно време, именно защото на 6 март едва ли ще се подаде оставка и ще се стигне до процедурата, през която по член 99 от Конституцията трябва да се мине. Но така или иначе, дали ще е в края на март или началото на последващия месец, няма никакво значение, дали обаче ще се случи тази ротация. Миналата седмица в интервю с Явор Божанков от Продължаваме промяната Демократична България, търсих отговор на въпроса защо стана този скандал с Движението за права и свободи. Защо те направиха тези стъпки назад по отношение на подкрепа към правителството. Неговата гледна точка беше в посока на това, че ДПС се разсърдили, че не присъстват в този меморандум като страна, с която да се подпише един такъв документ и да се продължи напред в ротацията. Има ли резон в едно такова обяснение?
И само да допълня. Всъщност ДПС се оказва, че ще бъдат необходими и за регулаторите на управляващите в момента. За някои от тях. За някои от тях, тъй като има особено мнозинство, което трябва да има, за да се назначи ръководство. Тук аз виждам две линии. Значи ДПС не са много лесни за разгадаване, но аз виждам две отделни линии. Линията на Ахмед Доган да формира ДПС да играе като част от големи мнозинства, когато те са необходими за нещо полезно да се гласува. Но да не поема директно власт и да не носи отговорност директно за власт, за публична власт. Докато линията на Пеевски беше да се максимално количество видима власт да се упражнява. И тук се представям, че Пеевски би се разсърдил, че не го спомена, защото това е липса на уважение, така се каже. Чакай, сега аз ви крепя. Той каза, аз ги померявам, аз ги крепя. Пихме едни мазни кафета за Конституцията. Да, скута ми се. Тя е просто, значи, тая, те простоти, значи, тя трябва да се прекратят. Да отворя скоба. Просташкото говорене води до разрушителни действия. Значи, подигравчийското говорене от хора, които са полуграмотни към хора, които са завършили Харвард. Или към мен, дет съм завършил Оксфорд, колко ми се подигрива. Той е Оксфорд, що не си завършил Вълчи Дръм. И не съм завършил Вълчи Дръм, Оксфорд съм завършил. Кого направи? Това подигравчийско, селско, битово, квартално, убива възможността за ясно говорене и за формулиране на цели пред обществото. Това затваряме скобата. Т.е. никакви такива скутове, мазни кафета не бива да се допускат да бъдат обсъждани изобщо. Но, като че ли се наложи линията на Ахмед Доган за стоене в конституционни и парламентарни мнозинства, но една крачка в страни от носенето на ясна отговорност по линия на реална изпълнителна власт. И тук аз си представям, че каквато обида да има Делян Пеевски от това, че не е спомената ДПС меморандума, ще свие платната и ще плува натам, на където му казва Доган. Професор Стоянов? Професор го каза и преди да започнем официално днешния разговор за провинциалността в взаимоотношенията и в начин на правене на политика. Младите имат един друг израз. Те наричат тези различните, които не харесват, локални. Да, наистина, то е подобно. Може би директна аналогия може да направим. Аз обаче искам да обърна погледа и към нещо много специфично, което тепърва предстои да се случи, ако се подаде при тази хипотеза, оставка на правителството. Властта преминава, макар и с ограничения и условности, защото за пръв път ще се тестват новите промени в Конституцията, отново в господин президент. Той ще има правото да избере от ограничен кръг хора министър-председател. Разбира се, допълнителната хипотеза, ако всички те откажат, защото имат и основания, и правото най-малкото, тук вече интерпретацията нямат ли задължение ли са по трудова характеристика или що ли, ще я коментираме най-вероятно. Но тъй като тези точно органи и позиции, които са потенциални, не са излъчени от промяната и ДБ, а от предишни формирования, коалиции или управляващи, като че ли тези промени ще бъдат нещо като лоша услуга. Защото ще минем евентуално не в 15 дена, месец, а може би до 3 месеца до следващите избори. Единствено значимо различно е наличието на парламент, който ще може да работи, но тук вече и професор Дайно сигурно ще потвърди, че най-вероятно парламентарната трибуна ще бъде ползвана за активна предизборна кампания, което само по себе си не е особено. Ама не е задължително да имаме служебни правителства. Ако стане, ако се прехвърли властта безболезнено, както би могло да стане, не е задължително да се минава през служебни правителства. Просто едните подават оставка, гласуват кабинет на Габриел, точка по въпрос. Сега, естествено, че там е много критично, забележете. Тук говорихме, мисля, за пресрочни избори, ако... Ако няма втори кабинет, да, ако Габриел Брах откажат вече влезем в ГЕРБ, този кръг, да. Но вижте, който е ограничен. Тежко се надценява от всички играчи с не до край обявен дневен ред, така да го кажем, тежко се надценява възможния дестабилизационен ефект от ротацията. Забележете, значи последния месец всякакви, Бойко Борисов, Делян Пеевски, всякакви хора, ИТН-та, БСП-та,
чак възраженци малко са кротнаха. Всички очакват голямо разбъркване и всички се позиционират да ловят големи риби в това разбъркане. Еми, аз да ви кажа, не виждам, особено след като Ахмед Доган сега охлади страстите, аз не виждам за какъв толкова трус се готвят, че говорят всички тези простоти и дават всички тези заявки за поглъщане на повече власт. Защото те сега и те не искат власт. А може ли да е фасадно проявление единствено, а вътре нещата да се стабилизират и изобщо безпрепятствено да стигнат до дотацията? Да не надценяваме... И то с пиар идеята, ние всъщност не се обичаме, заедно сме, ама не може да се гледаме. Да не, винаги в България е надценявано капацитета на актьорския капацитет на политиците. Не са чак толкова добри актьори, не са чак толкова добри конспиратори. Несъмнено, би трябвало да търсим посланията. Би трябвало да търсим онази прагматика на политиката. Тоест, ако не задната мисъл, то поне тактическото и стратегическото във всяко едно действие на политиците. Във всяко едно излизане пред камерите на вас, медиите. Това е политическо говорене. То не може да е просто хей така хвърлена дума. То трябва да ползва терминология, трябва да ползва идеи, които да бъдат полагани на шахматната дъска и някакъв вид предвидима перспективност. Но наистина към това число ниво политици да причислим и онези, които не сме винаги сигурни, седящите отзад, които ги съветват, оказва се, че наистина, да, съгласен съм, като че ли нивото не е чак толкова високо, че във всичко да видиш да ме театралност, преднамереност и най-вече ум, хладно сърце, как беше там, трес ум и хладно сърце. По-скоро емоции и подвеждане по онова, пошлото, скандалното, жълтото и махленско. Доколко нещата наистина в случая могат да се стабилизират? Като казвам нещата, визирам взаимоотношенията и стабилността на едно правителство, което да е продължение на настоящия министерски... Ако нервите на ПП и ДБ продължават да издържат, наистина тази конфигурация във всичките ротации може да изкара доста дълго време, но е време да поспрат ГЕРБ и ДПС да правят всекидневни провокации. Значи, признавал съм се тук пред камери, това, което издържат всекидневни провокации от страна на ГЕРБ и ДПС, това, което ППДБ издържат, аз нямаше да го изкарам, да го издържа една седмица. Ще да тресна вратата и да се тръгна, така че докато техните нерви издържат, управление ще има и то ще, както казват англичаните, on balance, полезно за страната, защото Макрон, това, което казва, че е много добре, че България сменила парадигмата спрямо Русия, това не е снисходително потупване на рамото. Това е истинско признание, че май България все пак е решила това правителство да я постави в рамките на европейската политическа цивилизация, а не да се лашка между Москва и Анкара и Брюксел. Говоряки за провокация обаче, и сега ще дам думата и на професор Стоянов, казвате, професор Дайнов, провокации, които търпят ППДБ от страна на ГЕРБ и ДПС. Mm-hmm. Като провокация обаче, като възможна такава провокация и хипотеза изразена в медиите, е и хода на Продължаваме промяната Демократична България да напишат един меморандум, ама не да седнат заедно с ГЕРБ, СДС, а да го напишат и просто да им го дадат и да им кажат, особено преди това да направят и брифинг за медиите и така нататък. И Борисов на следващия ден да каже, аз такова нещо нямам, не съм го чел, какъв меморандум, и да се стигне до този скандал. Можеше ли това да се случи по някакъв друг начин? Защото сякаш има резон да се нарича и този ход провокация. Меморандум е паметна записка. Това те подредиха на хартия, за да улеснят отсрещната страна всичко, което говориха последните месеци на тема регулатори. Че трябва да има процедури, правила, носене на отговорност, но не намеса в. Затова да се казва меморандум, а не ултиматум. Вижте. Въпрос е начина, по който го изготвят. Аз ще ви контрирам с Ханс Кристиан Андерсен. Помните ли приказката за Снежната кралица?
дявола направил огледало, което отразява всичко в света като особено грозно и всички хора като себични и алчни. Това огледало се пръснало на милиарди парченца и тези парченца микроскопично влезнали в очите на хора. И тези хора с това огледало на дявола, деформиращо, виждат всичко като грозно и всички хора като себични и като тарикати, които искат да ги изпарзалят. И това е драмата на Кай, който накрая отива при Снежната кралица. Ако ти си имаш това нещо в окото, парче от огледалото на дявола, ти всичко го виждаш като грозно и като себично. Пример за мое огромно потресаващо учудване е пледоарията на Мария Габриел. Тя видя всичко като комплот срещу нея. ГЕРБ, СДС, ДПС като нещо лошо. Кое му е лошото да кажеш, пичува, ние говорихме от половин година тия неща, реса, дайте контрапредложение. Защо нямаме контрапредложение? Защо? От една страна такива като Мария Габриел виждат единствено комплот срещу нейното управление. Тя това видя. Ти искат да прави неща, които са невъзможни, следователно искат да му провалят. Ало? Това са ангажименти да се опитат да свършат някакви неща, които не успяха да свършат тия 9 месеца. Добре. От страна на ДПС и ГЕРБ, тази истерия, този отказ за контрапредложения, насрещни предложения, разумни, те осъзнаха, че им се взима половината власт в регулаторите. А те, тъй като са принудени да правят поведение в парламента и в правителството, продължаваха да правят това, което се знаят в регулаторите. Сега хоп, ще ви вземем половината. И добре. И те нападат като скорпиони. Те това правят. Това е тезата на професор Дайно. Вие какво мислите обаче? Би трябвало да има онова критично мислене, различно от наивитета. Дори да съгласим с тази теза, хубава аналогия. Аз не мога да го оценявам професора, защото той завършил в Оксфорд, пък на мен преподаватели, завършили в Оксфорд са ми преподавали. Така, това са нашите взаимоотношения. Но онова, което е наивното, неумело, в смисъл липсата на опита за българска политика и правена политика в България, се отразява много ярко, дори те самите си го признават, в липса на стройна, стегната, стратегическа комуникация и публичност. И всекидневно. Да. И в този ред на мисли има гафове, има пропуски, има какво да се желае там. И постоянно се опитваме деликатно или директно, критикувайки или давайки непоискани съвети, да насочим вниманието нататък. За да отнемеш на опонента си инструментариум или повод да те критикува. Именно. Да. Така че професионализиране в тази сфера, освен идея, идеализъм и някакъв вид политически наивитет и липса на опит са също необходими. Ето това питах. Ако идеята за меморандума беше минала през комуникация с ГЕРБ СДС, които са основен партньор на ППДБ в правителството, щеше ли да изглежда по различен начин картината и щяха ли да се минимизират скандалите? Дипломацията трябва да влезе в ход, защото дипломацията е най-силна и най-запомнища се тогава, когато се реализира между наистина страни, които си нямат абсолютно никакво доверие, дори са в конфликт, в война. Точно тогава идват онези умели хора, които построяват мост. Професор Дайнов, има ли и според вас известен проблем с комуникацията? Има проблем с комуникацията, той е очевиден. Най-малкото ние не чуваме всекидневни обяснения. В Украина, която е във война, всяка вечер, ще започне трета година, президента обяснява какво се е случило и какво следва да се случва. Какво ще се случи от тук нататък. И защо така, а не инак. Всеки ден. Комуникацията, обясненията трябва да са всекидневни, трябва да са систематизирани. Някой път толкова се ядосвам, че ето колегата специалист по тия комуникационни неща знае, някой път толкова се ядосвам, че ми иде да отида при тези с един кадастрон, както беше едно време, разчертан на дни, седмици, задачи и да им кажа, бе, хора, ден, седмица, задача, тук обясняваш. То се рисува в квадратчета.
за да бъде системно и всекидневно обяснение, което подценяват. Това ли трябва да се случи? Едно от най-лошите неща, които могат да се случат на политиците, е изпадането в липса на информация, в някакъв вид информационен вакуум, защото именно тази среда е най-плодотворна за клюки, за слухове, за нарочни интерпретации, хибридки, пропаганда и каквото искате друго. Премахването на тези балончета, изпълнени с вакуум, е особено важно, за да може да си, освен под светлините на прожекторите, да ставаш все по-популярен и да си по-ефективен в взаимоотношението с другите. На финал сме на нашия разговор. Ще видим какво ще се случи и как точно, в какъв период от време тази ротация. Сякаш погледите са по-скоро към нея, отколкото към избори 2 в 1. Обаче едно е сигурно. На избори ще ходим и те са европейските избори юни месец. Какъв отзвук очаквате след тези избори? Изобщо товарите ли тези избори с някакви такива очаквания, с отзвук вътрешно политически след това? Единственият отзвук, до сегашния опит показва, отзвук би имало вътрешен, ако някой от участниците вземе много по-малко евродепутати, отколкото някакси се очаква, или много повече, отколкото се очаква. Ако всеки вземе горе-долу от това, което се очаква, ще има нула ефект тук вътре. Свикнахме с много ниска избирателна активност. Евроизборите по принцип са характерни с това. Така че отново ще имаме класация първи, втори, трети, там до където им стигнат силите. В бройките горе-долу изравнение ще има на силите. Със сигурност една политическа партия ще се сгромоляса от предишния си резултат, защото тогава, примерно, ПП ги нямаше. Визирам БСП, защото те имаха 5. Сега 5 няма да и да е мечта, ще трагично по-малко, но отново в нощта на изборите, как го казвахме, ще излезат да разкажат, че всеки е спечелил или брой абсолютен, или нови бройки, защото преди това не е бил. Прагматизъм. Анализа за изборите ще бъде позитивен за всяка една формация. Винаги го наблюдаваме това. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Ще ви очакваме отново в нашото студио. Реклама сега, уважаеми зрители.